Иванов ден е днес. Да са живи и здрави Ивановци. Искаш ли да седнеш тук? Да. Моя бъде, казва се Иван Дмитриев. Един път и ще ходи да. Тя с прокудилка е малко трудно. Като ще ни състарят. Всичките ще ни състарят. По-дредно. Карам по-нормално да след само апостол Евангелие просветя. Само купара ще е различен. Богоявленски купар. Иначе вик тектене ще... Благословен Бог наш, всегда ни ни присни во веки веков. Свети Боже, свети крепки си да смертни помилуй ни. Свети Боже, свети крепки си да смертни помилуй ни. Свети Боже, свети крепки си да смертни помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Святия Дух и сега и винаги и во веки веков. Пресвета Тройце, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети и посети изцери немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава на Отца и Сина и Святия Дух и сега и винаги и во веки веков. Отче наш, иже си на небесех, да светит се име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насушни и даш нам днес. И остави нам долги наш, яко же и ми оставляем должником нашим. И не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във вечните векове. Да не крещающ ту ся Тебе, Господи,
Троическое явися поклонение, родителе в Бога свидетелствуваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя. И Дух виде голубине, известствуваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Бог Господь, и явися нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господь, и явися нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господь, и явися нам, благословен гряди во имя Господне. Негрешните и смирените, усърдно сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни, побързай, защото загиваме от множество грехове, не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Богородице, ние достойните, няма да млъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстоявала да се молиш за нас, кой би ни избавил толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Теб, защото Ти винаги спасяваш своите ръби от всякакви злини. Премъдрост! Сега Ти дам апостола. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се обоя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? И с първото послание на свети апостол Павла до коринтияни чтение. Да внимаваме! Братя, не искам да не знаете, че бащите ни всички под облака бяха, и всички през морето минаха, и всички в Моисея се кръстиха, в облака и в морето, и всички ядоха една и съща духовна храна, и всички пиха едно и също духовно питие, защото пиеха от духовния камък, който идеше подир им, а камъкът беше Христос. Алилуя, алилуя, алилуя. Трема друст, да се удостоим, да изслушаме Святото Евангелие. Господа Бога молим. Господи помилуй. Ще се чете истото Евангелие от Марка. Мир на всички. И духови Твоему. Да внимаваме. В онова време дойде Исус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоанна в Йордан. И когато излизаш от водата, веднага видя да се разтварят небесата и духът като гълъб да слиза върху него. И глас биде от небесата: Ти си моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мир свише и за спасението на наши души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мир по целия свят, за благостоянието на Святе Божи църкви и за съединението на всички, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За святейшият нас на свят, митрополит Софийски, патриарх Български, за честното пресвитерство, за диаконството Христа, за целия Христи народ, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За православния български народ, за христолюбивото наше воинство, на
Господи да се помоли. Господи помилуй. За това село, за всеки град, село и страна, и онези, които с вяра живят в тях, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За онези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен, и за спасението им, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Светият Дух, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помоли. Господи помилуй. За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да и се изпрати Богът на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За всички, които търсят Бога помощ и защита, Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господа да се помолим. Господи помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази Боже с Твоята благодат. Господи помилуй. Като си спомним всички свети пресветата, преблагословена, славна Владичица наша, Богородица и винаги Дева, Мария, нека сами себе си и другиот и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Защото на Тебе благодава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във вечните векове. Амин. Чудни дела, създател на всички видими и невидими твари, Ти пази завета си и милостта си към онези, които Те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за ни оплаши със своя вид, Ти си дошъл в образ на раб да дадеш наистина телесно здраве, казвайки, ето, Ти оздравя, не дей греши вече. Иска очите си направил здрави очите на слепия и като си заповядал да се умие, с дума си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските жени, ослаждаш соленото море на този живот и укротяваш вълните на бедоносните чувства и наслади. Ти сам, човеколюбиви и царю, който си ни дал да се облечем с нежно бяло одежда чрез вода и дух, изпрати ни чрез кусването и поръсването с тази вода Твоето благословение, което заличава скверната на страстите. О, Владико, молим се, посети благи нашата немощ и изцели нашите душевни и телесни недъзи чрез милостта си по молитвите на Всепречистата Владичица наша, Богородица и винаги Дева, Мария, със силата на честния и животворящ кръст, по застъпничество на честните небесни и безплътни сили, на честния славен пророк, предтеча и кръстител Йоан, чиято памет честваме днес и на всички свои свети. Спаси, Господи, благочестивият и христолюбив наш народ, и го запази под своята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, православните християни, които стоят тук с нас и се молят. Амин. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които живеят в това село. Амин. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Теб, бъди във всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши братя, и тези, които са тук, и тези, които по уважителна причина отсъстват. Амин. Помени, Господи, братите ни, които са в колени скръб, и помилуй тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Амин.
защото Ти си извор на изцеленията, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и във вечни векове. Амин. Во Йордане крещающо ся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителе в Бога свидетелствуваше Тебе, возлюбленного Тя, Сина именуя. И духа виде голубине, известваше словесе от рождение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Йордане крещающто ся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителе Бога свидетелствуваше Тебе, возлюбленого Тя, Сина именуя. И дух виде головине, известваше словесе утверждение. Явлеся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Йордане крещающто ся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителе Бога свидетелствуваше Тебе, возлюбленого Тя, Сина именуя. И дух виде голубине, известваше словесе утверждение. Явлеся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Крещающто ся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителе Бога свидетелствуваше Тебе, возлюбленого Тя, Сина именуя. И духа виде голубине, известваше словесе утверждения. Явлеся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, според великата Си милост, молим Ти се чуй и помилуй. Господи, помилуй. Още се молим за милост, животни, здраве и спасение, посещ нас. Господи, помилуй. Чуй, Боже, спасителю наш, упование на уния, които живеят в чий краищ на земята и Христа реч по море, и милостив, милостив, бъди, бъди го за нашите грехове и ни помилуй. Господи, помилуй. Защото си милостив и човеколюбив Бог и на Теб възставаме славата, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние Христо и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче, благослови. Христос, истинският наш Бог, който Бог призвали да се кръсти в Йордан от Йоанна, заради нашето спасение. Помолитите на своята света, пречиста и пренепорочна майка, и видима, и я, на свете славни и всехвални апостоли, на свети Иоанн, предтеча, чия памет честваме днес, и на всички свои свети, да ни спаси и помилува, защото е благ и човеколюбец. Амин. Молитва ми, свети Отец наши,
Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честит празник на всички. Честит празник за много години. Днеска празнуваме паметта на свети Йоан Предтеча. Вчера беше Богоявление. Ние тук съвместно с управата на дома имаме намерение да изградим един, да обособим един параклис на последният етаж, в който всеки, който има някаква духовна нужда, да се обръща към нас. Ние сме склонни да ви съдействаме във всяко едно нещо, от което имате нужда. Всяка неделя служим литургия в храма, нашия тук в селото. Ако някой има необходимост от причастие, не знам кой доколко е в църковен, ако някой има необходимост от причастие или от изповед, или от някаква духовна беседа, винаги може да разчита на нас. На ваше разположение сме. Бъдете живи и здрави, честит празник на всички ви. Божията благодат и милостта да бъдат всички вас. Амин. Отец, къде бъдем? Ще къдиш? Къдиш пред мен и къдиш? Пеем за това. Ходим и пеем? Пеем, да. Няма се кое. Небе Господи, Троическо, явися поклонение, родителе поклости, Божески, ваше тебе, возлюблена Божия, Сина Единородна, и Дух иде Господине, и Свестко ваше слово се утвърдение, явление слава Христе Боже, и Христо свещене слава тебе. Живи и здрави! Дай Боже, за всичко! Живи и здрави! Честит празник! Честит
ти празник много. Посеща? Ваше слово ще утвърждение, Христос, истинският наш Бог, който благоизволи да се кръсти в Йордан от Йоанна заради нашето спасение, по молитвите на своята света пречиста и пренепорочна майка и винаги дева Мария, на свите славни и всехвални апостоли и на всички свои свети, да ни спаси и помилва, защото е благ и човеколюбец. Амин. Молитва ми, Свети Отец наших, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честит празник. Честит празник, още веднъж, Отец.